Отново сме в студиото на предаването Брюксел 1. Гласуването на поправките в Конституцията на Руската федерация, което завърши на 1 юли, всъщност доведе до още два възможни мандата на президента Путин. Коментарите по това са много. В момента в студиото е Боян Чуков, политически анализатор и бивш дипломат и премиерски съветник. Какво вещаят тези промени в Руската конституция за Русия и в международен план? Всъщност Путин увековечава властта си с възможност да упражнява правомощията си на този пост, докато навърши 84 години. Да, така звучи така впечатляващо, но според мен в случая не става дума за увековечаване на властта на Путин и въобще не би трябвало да персонализираме тези промени в Конституцията единствено и само с личността на Владимир Путин. Тук в случая става дума за нещо коренно различно. Путин е носител на една тенденция в руската държавност. С тези промени в Конституцията, дали ще бъде Путин, дали ще бъде някой друг, тази тенденция, тя ще остане. И понеже в случая... Коя тенденция? Реетатизацията на Руската федерация. Руската федерация, особено по времето на Борис Елцин, беше страна почти лишена от национален суверенитет. Елциновата конституция, която беше преди това и която беше гласувана през 1993 година, там американската неправителствена организация USAID на нейния сайт има графа, на която пише средства, които са отделени за допълнение и преработване на руската конституция. Нали разбирате, че една държава не може да бъде суверена, ако някоя друга отпуска пари да й променя конституцията? Та въпрос е дали тази държава ще ги приеме тези промени. Значи въпросът стои... Но аз ви питам конкретно за Путин, защото знаем, че всъщност имаше размяна на мандати с законодателни промени между Путин и Медведев. Путин имаше право на определен брой мандати, след което законодателството се промени, по времето на което в което Медведев взе неговия пост, след което Путин отново се върна на същата позиция. Сега законодателството отново се променя и то, докато Путин ръководи Руската федерация, т.е. Има възможност той наистина да остане на тази позиция до 84-та си година. Т.е. до 2036 година. И това се коментира доста в световен мащаб. Съответно, коментират се доста и отраженията на отношенията между Русия и Съединените щати и отношенията между Русия и Европейския съюз във връзка с тези конституционни промени. Значи, нямаше абсолютно никакъв проблем с руската конституция по времето на Борис Елцин. Тогава, за този период, от Русия бяха изпомпени 3 трилиона долара. Държавата беше украдена. И на практика нейната външна политика в лицето на Козирев, който и беше външен министър, официално беше заявил, че Руската федерация няма национални интереси. Днес нещата коренно се промениха. Това, кое е демократично, кое е правилно, кое трябва да стане и какво трябва да стане в определена държава, вече не се решава еднолично и само във Вашингтон. Появиха се нови центрове на сила. Това са Пекин, това е Москва. Понеже говорим за Путин, Франсис Фукуяма, знаете как се изложи с неговата версия, че това е край на историята и така нататък, съвсем наскоро написа една статия, в която обвини Доналд Тръмп във всички беди в Съединените щати. Че той е причината всичко това, което се случва днес в Съединените щати, еднолично отговорен за това нещо. Не може по този начин да се постъпва. Дадена личност не може да създава една тенденция, която да бъде валидна за целия свят. Путин го избира руския народ. Да, всъщност да вземем... аз говоря за вота на референдума. Да. Но кажете как изглежда това отстрани, вие как го коментирате? И всъщност от тук нататък отношенията Европейски съюз-Русия как биха се развили?
Аз по принцип винаги бих се въздържал да коментирам това какво даден народ прави в собствената си страна. В Съединените щати 59% от американците не вярват в своята избирателна система. Това дава ли ми на мен основания да кажа всички избори в щатите са нелегитимни? Не, нали? Не, но разговора предлагам да го съсредоточим върху Русия и руския референдум. За това ние не можем да налагаме един шаблон върху Русия, който е изработен някъде другаде. Русия върви по своя път. Съединените щати върват по своя път. Китай върви по своя път. И никой повече не може да обяснява, че това е правилно, това не е правилно, а пък това е най-правилно. В този план читам, че Путин олицетворява тенденция в развитието на руската държава и развитието на руската държава не е свързана еднозначно бъдещето и не е свързано с това какво ще стане с Путин или какво няма да стане с Путин. Путин наистина си занулира двата срока, но той създава едно усещане за стабилност, тъй като той е носител на определена тенденция. Но той не означава, че ще бъде до еди коя си година президент на Руската федерация, защото така или иначе трябва да се яви на избори. Ами ако не се яви на избори? Вие допускате ли такава възможност? Естествено, че допускам такава възможност. Путин е човек, той не е млад човек. С него всичко се случва. Тук въпрос е да се стабилизира тенденцията и затова, ако погледнете... Путин, ако не се яви на избори, тогава за какво са всичките тези конституционни промени? Нулирането на неговите мандати до сега? Тук в случая целта е тази... И при смазването на руската опозиция, кой би бил реален, силен опонент на Путин? Коя е руската опозиция? Навални? Един от руските опозиционери. Тази, която се финансира от чужбина. Това ли е руската опозиция? Дожд, който се цитира като източник на информация. Голос, който се финансира също от чужбина. Добре, няма ли руска опозиция според вас? Руска опозиция има вътре в парламент. Да. Ето, даже погледнете. На този... А извън парламента няма опозиция. Всички тези протести, които са в Русия и така нататък. За съжаление, нататък. Това са хора, които не разбират руския народ. Те си изкарват грантовете, които ги получават от чужбина. И по този начин те създават включително и в западния свят една абсолютно фалшива и превратна картина. Добре, на това, което се случва в Русия. Да ви Русия. Попитам за нещо друго, което беше важен въпрос по отношение на референдума. Русия и международното право по инициатива на президента Путин беше включен регламент, който казва, че в определени ситуации няма да се зачитат международните решения. Решенията, включително на международни органи. Да, когато като противоречи с руската конституция, да. Как коментирам? Да. Изключително лесно. По отношение на Съединените американски щати, прилагаме ли го същия принцип и задаваме ли си въпроса дали международното право е над американското право или американски съд в някой щат може да наложи решение, което да бъде изпълнено, в която е да е точка на земното кълбо. Не може да прилагаме различни аршини и да коментираме как е в Русия. Дайте да коментираме как е в Съединените щати, как са в другите страни и само когато сравняваме, ние можем да бъдем обективни. Добре, сравнете с Европа и да бъдем обективни. Европа, за разлика от Съединените щати, от Русия и Китай, не е глобален фактор. Европа все още няма своята геополитическа субектност. Сега в момента те първо ще разберем какво ще се получи с Европа, тъй като дулото Франция и Германия има интереси, които не всеки път съвпадат. С идването на Меркел, става дума имам предвид тези 6 месеца, които Германия ще бъде водеща в Европейския съюз, германците ще търсят едно федерализиране на Европейския съюз. Обаче французите твърдят, че тях това не ги устройва. От друга страна, политиката на Съединените щати в Европа, тя коренно се различава по отношение на Източна Европа и по отношение на Западна Европа. И французите вече, включително и техните военни анализатори, си задават въпроса, а дали
на Франция е изгодно все още да стои във военната организация на НАТО. Защото Франция е самостоятелна държава. Тя си има независима ядрена триада. Тя не очаква да взима решение като васал в дадена ситуация. Тя се води от своите национални интереси. И затова Макрон, колкото и някой да му отправят сериозни критики, той се опитва да еманципира и Франция. С еманципирането на Русия, на Китай, виждаме как се еманципират и французите. Виждаме, че и Лондон започва да води една своя собствена политика, която не е в унисон с тази на Вашингтон, още по-малко и с Брюксел. Тоест, ние виждаме как всеки започва да търси своето място в новия свят, който се изгражда. Путин благоприятства ли за развитието на отношенията между Брюксел и Москва и всъщност как предвиждате, че ще се развият на фона на тази геополитика, която ни описахте? Това, което наблюдавам внимателно в Москва и коментарите, които се правят от експертите, Москва е разочарована от Брюксел. Москва считаше, че... И Брюксел е разочарован от Москва? Взаимно. Но въпросът е следният, че до скоро, така или иначе, основният търговски партньор на Москва беше Брюксел. Сега с времето има един завой към Азия и в Русия отново възниква големия проблем. Стратегията на Руската федерация, това е стратегията на Москва Трети Рим или Златната орда, която е насочена към Азия. Все повече са руските експерти, които твърдят, че Русия е по-скоро азиатска държава, а не европейска. Защото знаете, че имаше едни такива игра, имаше една игра на думи, че, например, Русия е най-източната част на Европа, а сега в същото време се казват, и в Русия вече има достатъчно експерти, които казват, че Русия е най-западната част на Азия. Така че в този момент също имаме едно преосмислене на руската стратегия, още повече, че предвид събитията в Съединените щати е много вероятно да се оформи един панрегион в Северна Америка, който да включва съответно и Южна Америка, и света да се превърне в отделни панрегиони. Всеки се търси да си създаде своето пространство. Тоест, уста Москва-Пекин ще се засилва? Уста Москва Пекин някои хиперболизират, като твърдят, че едва ли не са съюзници. Не, те не са съюзници, но в момента националните интереси на Китай и на Русия изискват между тях да съществува сътрудничество, тъй като ако не се държат един за друг, във всички случаи ще бъдат обърнати като управление, като държави и отново ще се превърнат в суровинен ресурс на останалата част на света. Добре, благодаря ви много за коментара. Темата е безкрайна, но времето ни е ограничено. Благодаря ви, Боян Чуков, в студиото на предаването Брюксел 1. А сега поглед към това, което става в Турция. Решението за базиликата Света София беше отложено с 2 седмици. За коментар в студиото ще бъде бившият ни генерален консул в Турция Георги Димов, но преди това нека да видим кратка предистория. През 1934 година с подписа на архитекта на светска Турция Кемал Ататюрк, Света София се превръща от действаща джамия в музей. Днес, с благословията на президента Реджеп Ердоган, от църквата отново може да прозвучи езан. Този акт и тази демонстрация, опитът отново да бъде превърнат този храм от музей в джамия, показва именно един политически акт, едно политическо вмешателство в този междурелигиозен мир. Зад повторното искане за превръщане на паметника в джамия стои Фондацията за опазване на историческите обекти. Основният аргумент е твърдението им, че подписът на Кемал Ататюрк е фалшифициран и декретът, превърнал Света София в музей, не е валиден, защото никога не е бил публикуван в Държавен вестник. Прокурорът по делото също коментира. Към тази дата сделката е в съответствие с закона. Решението за Света София беше взето от Министерския съвет в миналото. Следователно, за да се промени в настоящето, се изисква решението на Министерския съвет. Правните крачки, предприети по отношение на промяната на статута на Света София, очаквано предизвикаха остри критики към Турция. Съединените щати, Русия, Гърция и Вселенската патриаршия реагираха против промяната.
Вселенският патриарх подчерта, че по този начин ще се създаде противопоставяне между мюсюлмани и християни, което в този регион и при тези обстоятелства трябва да бъде избягвано. Анализатори са на мнение, че инициативата Паметникът на културата да бъде преобразен е опит да се отвлече общественото внимание от вътрешно-политическите проблеми в Турция, подхранвани от тежката икономическа ситуация в страната. Господин Димов, какво развитие да очакваме на казуса с Света София? Видяхме, Гърция писа до ЮНЕСКО, като нарече фанатичен национализъм това, което се случва с предложението Света София да стане джамия. Същевременно видяхме изказването на американския държавен секретар Майк Помпео, който призова Турция да се откаже от плановете си да прави Света София джамия. България трябва ли да реагира по някакъв начин или трябва да изчакаме съдебното решение след две седмици? Да, нека да кажа, че темата за Света София всъщност има няколко ракурса и така още повече нюанси, но аз, за да стане така по-разбираемо, защото и времето на ни е много, бих ги разделил в три групи. Значи, първите са чисто вътрешно-политически в Турция. След това със сигурност това са и външно-политическите измерения. И на трето място е това, което вие анонсирахте и загатнахте. Какво ни касае нас, къде се намираме ние и как трябва да реагираме. И аз ще започна с вътрешно-политическите мотиви. Накратко, защото накратко, времето ни не сме ограничени. Темата всъщност е една от водоразделните пунктове между светски ориентираните среди в югоизточната ни съседка, последователи на основателя на съвременната турска държава Кемал Мустафа Ататюрк, който 1934 година всъщност я превръща точно в музей. И сега управляващия тандем на национал-исламистите, чиято основна задача и цел е неосманизма и възвръщането величието на бившата османска империя. Да, то е ясно всъщност, така, това се вижда. Това е едното. Другото, което е, че той нещо, разбира се, освен и външно-политическите измерения, всъщност се използва от сега управляващи екипи, преди всичко лично от президента Реджеп Тайип Ердоган, понеже действително ситуацията вътре в страната никак не е розова. Айде да се израса така най-меко. И последните проучвания посочват, че той непрекъснато губи авторитет и популярност. Казвате, че това предложение всъщност е за да повдигне една нова тема на обществен дебат, да не се занимава турското общество с проблемите, които вие визирате вътрешно-политически. По тази тема има и анонси за евентуални предсрочни избори. Понеже не е тайна, в цял свят се знае, вие предния разговор говорихте за Русия и за Путин. Ами вижте, авторитарните лидери, това е доказано в историята, винаги търсят проблеми и врагове, с които да се борят и вътре в страната, и зад граница. И това е една от тези теми, от тази гледна точка. Другото, което е, мисля, че по-предния ви разговор пък беше на тема туризъм и икономика, просто да вметна пак вътрешно-политически, ами че това са данни от преди 2-3 години, това може да са повече. Само за посещение заради тази базилика, в Турция всяка година идват минимум 3 милиона чужденци, само заради нея. Вие представите ли си какви приходи са това за Турция? Тя все пак е една туристическа дестинация. Добре, защо Турция е готова да се лиши от този туристически обект, който е един от най-известните, ако не и най-известния в страната? Ами аз го казах, сега ще го кажа по-ясно. Заради идеологически, идеологически, религиозни, идеологически причини. Добре, но... Понеже това е днешната идеология, национал-исламизма. Добре, но от друга страна Турция си отваря много международни фронтове. Виждаме, че от всякъде се сипят критики. Тези, които споменах, са едно на ръка. Да. Другото, което видяхме и в репортажа, че Вселенският патриарх също реагира много остро. Интересно, казах, как реагират българите в Цариград? Търсят си врагове. Как реагират българите в Цариград? Вие държите връзка с тях? Не, аз ще ви кажа как реагират българите, но просто за да изчистим темата, която е сегашната.
Ами вижте, това е... не за пръв път е този анонс. Той многократно се поставя от сегашния президент Реджеп Тайип Ердоган. И аз, ако трябва да бъда откровен... Да, но сега остротата е по-голяма от друг път. Преди имаше поставяне, имаше и оттегляне на този въпрос. Ами защото сега предстои на 15 юли да се чества четвъртата годишна от пуча. И най-вероятно, и вижте, и нещо друго сега вътрешно политически, понеже вие споменахте, че Държавният съвет или анонса беше такъв. Това е всъщност Висшия административен съд на Турция, който на втори, той беше сезиран от НПО 1. А смисълът беше, че подписът на Ататюрк едва ли не е бил фалшифициран, когато той е, нали, правителството на Турция тогава е взел решение да стане музей. Съдът много елегантно се измъкна от това решение, отложи го за след 15 дни и всъщност потвърди, че няма фалшификация, защото обратното би означавало национално унижение. И всъщност потвърди, че лично Ердоган ще вземе решение по този въпрос и ще го оповести. И другото, което това лично е моята Ердоган. Лична... Добре, тогава защо, моята лична защо неправителствената организация се обръща към съда, след като лично Ердоган казвате, ще го разреши защото въпрос. Тази неправителствена организация, тя е с исламистски уклони. Тя е от една от поддръжниците на Ердоган. Това е ясно. Тоест, последно съдът ли ще реши не, този въпрос Ердоган или Ердоган ще го реши? Но последно ми се струва, че той ще го реши в смисъл такъв, че значи ще бъде малко така по-еврейски, нали, по-езуитски. Хем ще бъде, евентуално ще има някакви служби такива, които ще се водят ефективни. Хем ще, в някаква степен ще се запази като музей. Реакцията на ЮНЕСКО при това положение каква ще бъде? Ами аз се надявам да бъде принципна. И реакцията на ЮНЕСКО, всъщност, ние отидахме към третата група въпроси, а това ние какво можем да направим. Две първо... минути ни остават до края на разговора, така че предлагам ви да се съсредоточим върху това. Първо да си кажа личната моя позиция, че ние във всички случаи трябва да използваме някакъв дипломатически демарш. И ще, трябва, да и ще трябва да имаме, момент, сега ще ви кажа, някаква политическа позиция да я заявим. Какво може да бъде това? Значи, на първо място, ние сме член на Европейския съюз, ние сме една държава. Позицията на Брюксел, която все още не е официализирана, но тя сигурно ще излезе, аз се надявам, че тя няма да бъде безразлична. А пък позицията на Брюксел, тя не ангажира нас. Значи ние сме Брюксел. Ние сме държавата Европейския съюз. Това първо. Второ, понеже казахте ЮНЕСКО, не само ЮНЕСКО. Има и други различни неправителствени организации, такива културни неправителствени, има икономически и така нататък. Там също могат да се направят различни демарши. На следващо място, знаем, вие казахте за това, за чувствителността, специално на Гърция. Тя със сигурност реагира и ще продължи да реагира. Тя, между другото, беше подкрепена и от Франция, и лично от държавния секретар на САЩ, Майк Помпео. Аз не казвам, че ние трябва да реагираме точно като Гърция, но ние трябва да си отстояваме нашия национален интерес в контекста на българо-гръцките отношения и по-специално заради той нещо, че през територията на Турция, ако има диверсификация на енергийните източници и трасета, те само оттам могат да станат. Теоретично през Румъния, евентуално от румънски, нали, енергийни източници и това, което в черно време сондажите. Но иначе ще бъде през Гърция. Така че ние това не трябва да го забравяме. Защото нашата енергийна сигурност е в основата така, на националната ни сигурност. Добре, но в този контекст какво предлагате да предприеме официална София? Ами аз ти казах, значи по линия на тези, които са в Брюксел и така, на тези, които са Европейския съюз, нали, че има някакви позиции. Тоест чакаме това, позицията казват, на Европейския съюз и тогава реагираме? Не, позицията на Европейския съюз е наша позиция. Тя се взима и с наше не, участваме съгласие. В формирането на позицията така. На Европейския съюз. И отделно от това можем, аз лично, аз не взимам решение. Това е лично моя позиция. Ми се струва, че ние трябва да имаме на двустранно ниво с Турция, някакъв дипломатически демарш, защото ние сме не само християни, но ние сме православни. И ние със сигурност трябва да реагираме много по-силно, отколкото, примерно, като католиците. Нали, не е нужно да го обяснявам защо. Благодаря ви много, Георги Димов, бившият ни генерален консул в Турция. Така се разделяме. До следващата събота, точно в 17:30 часа. Довиждане до тогава.